Хора, днеска сме пещера там. Я сега разхождаме. Искам само прилепя, това са били някакви птици. Где е? Още е посадна. Сега отиваме на по-горния етаж. Вижте само. Това ако падне върху нас, не знам кой ще стане. Мали, тук тази гледка е много красива. Окей, да върнем. Сега върнем. Тя сериозно много бога гледка има. Къде се отиваме? Сериозно много си хубаво. Много е леки, страшно. Сега върнем. Това не е втори етаж. Да, ама може да нямам обаче. О, има и някаква къща. Просто погледнете. Така че си някакво много страшно място. Сега върнем. О, има още една стая, която е супер тъмната. Влизам там. Не им пука. Чете ви? Не, окей. Не им пука, влизам там. Влизам да видя. Добре. Рано. Гледам за майкам да не се изгубя. Ще може да се изгубя в тази пещера. Ей, тия лясъци не мокнаха, бе. Е, колко там. Аз съм на долата. Да има вечкам. Или нещо. Поне да има прилепи, това ще е хубаво. На втория етаж или е там? Ай, на втория етаж ще отидем. Да видя там кой има. Там ще чудо да поспим. Окей. Се качвам по стълбите. Сега ще направим от пясък. Все по-близко сме. Ууу! Това ще спи някото. Мали тук има някаква къща. Почваме да я видим. Това ли има вътре? Той няма нищо. Опа, ще спа. Ето. Аз влизам. Той няма много неща тук. Да. Ма сега са погледам. Много е тъмно. Вече след. Добре, мамо. Ооо, колко е красиво. Това е много красиво място. Дърпи са много. Трябва да замина тук.